Коста хора, аз съм The Game Over и сега ще ви покажа как съм се развил на първия си епизод на Майнкрафт, ще ви покажа как съм се развил и нека да започнем. Така. Ето, тук съм си направил фермата за дърво, която днеска измислих. Вчера почнах да играя смисъл на този свят. Копах доста дълго време. Ето виждате, дъбовото дърво расте едно от друго, а джунговото и смърчевото дърво не могат да растат едно от друго, защото просто не знам защо. И също другата ми ферма за уит, която също направих днеска, ето я. Ето. Тази текстура днеска си я изтеглих и вижте, показват ви колко още остават. Ето, вижте до 8 се чупи. Значи трябва да стане до 8. Ето, това вече е готово. Виждате 5. И просто ви показва колко време още има. Ето, продължават да растат. От 9 без исках спрях клипа. Но тук имам Enchanting Table, който направих с диаманти, както се прави с диаманти. Диамантите, да не че съм ги читвал или нещо друго, намерих ги в Mineshaft. Ще го покажа в другия епизод. И това е, което съм да правя. Ето, такъв честолки. И така. Съжалявам за смъртенето. Ето, всъщност имаше много крави тук, които ги избих. Да. Вчера един крипър гръмна е тук и ме доста ето да е трябва да е тук. Не знам къде беше даже вече. Да, е тук къде съм го слагал с дърт. И мисля да спирам вече клипа, ще ви покажа вече в другите епизоди. И довиждане хора, това беше от мен.